И Соня, съжалявам, това някъде стане, съжалявам, ще те разочаровам, но просто... Виждаш ли, косата не ми стига да я имитирам просто. Съжалявам, Дейси. Моля, трябва да си изправя косата, бе. Let's party hard! Да, определено трябва да си изправя косата. Преди да отидем на мястото. О, да. Май, вижте ми косата, вижте ми косата. О, колко хубаво мирише. Нежелирани бомбони. Да, съжалявам, какво ми става ниска, бе? Сега ще се решим. Той нищо, че бретона ми не е да там, ама няма значение. Пак е отвратително. Ау. Защо не е права? Защото аз съм много тъпа да я накадря. Охо! Какво става току-що? Майка, какво правиш? Довиждане. Да не е станало сърце.